на датата 14 декември 2024 година в 22 часа и 20 минути приблизително уведомих, че съм хакнат в статията. Росен Миленов е публикувал своя коментар тук, видеокоментар, но за овцете говори, но нека да се знае, че в моя коментар тук, където е възоснова на това какво мислите, където съм го публикувал преди 35 минути, установих, че липсва думата лекар. Пише, нямат дори и личен, но не се описва това допълнително слово лекар, защото е изтрито. Аз съм попълнил това слово лекар, но то е изтрито, хакнато е. И така.